Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на GTA 5 Online, където ще играем една мини-игра с чудовище срещу слашари. Преди да започнем, за хората, които не знаят, линк към тениските на GTA ще оставят долу в описанието, а ако искате още от тази игра, пръснете лайк бутона и се абонирайте, като си включите камбанката, за да мислите всеки ден. А сега, приятно гледане! Между другото, когато скачам също ми сваля кръв, което не е хубаво. Да, точно така. Тъй, че ще се старая да не скачам почти. Въпреки, че ми се налага. Така, айде моето момче, полети! Така, бързо. Тук лекичко ми трябва. Хайде. Къде скача? За палатка. Скачай! Май пред кръвица някъде. Аз не го виждам никъде. Така, тук лекичко. Няма да си използвам супер джъмпа. Така, видяхаме! Видяхаме! Гадини! Маре, не си взех чекпоинта! Защо не го взех? Стой, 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 стой! Скачай пак! Хайде! Йес! Взех! Сега и този тук. Готово! Вече съм на малко кръв обаче. Това не ми харесва. Аз отивам да го търся лично. Така, някъде тук трябва да има. Не! Аха! Ето го горе! Бързо искам да си го взема, искам да си го взема. Не, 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 не. Оставете ме, оставете ме, оставете ме, намира, моля ви се. На малко съм. Няма да те оставя. Не, не, дръжте го. Къде? Така, лекичко. Ето ще протеде кърдец. Взем го и... То почти не ме хилна. Нищо. Не е там. Скачам. Нека взема този отдолу. Хайде бе, хайде, бързо, бързо. Не, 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 не. Кой това тук? Кой това тук? Умри! Защо не могат удара? А, ритнах те! Човек, ритнах те! Бързо, бързо! А, давай, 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 давай! Ух, има някой там обаче! Леле! Това го пропуснах! Вай! Бързо, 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 бързо! Бекъп, бекъп! Давай, крадец, давай! Разстреляй го, бе! Вече съм на червено! Това е лошо, много лошо! Презреждайте. Отивам да го пресрещна. Къде? Бяга ли? Да. Ще се крия. Ще се крия, турбо, пропусти ме. Не, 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 не. Ууу, край, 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 край. Това е много трудно. Ох, разби ми главата, защо нямам реген? Чакайте, ще се върна. Все пак имам 6 минути. Надявам се да се регенерирам поне малко. Петита. Петата, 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 петата! Не, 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 не! Не! Остави ме! Остави ме! Бягай, чудовище, бягай! Ух! Ух! О, регенва се, регенва се! До някъде само, спокойно. Да, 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 да. Абе, доста доволно си ме хилна. На половината. А аз имам точно половината чекпоинти да вземам. Тръгна се движи, внимавайте. Изчезна. Как ме виждаш, бе, гадина малка? Така, трябва да бъда като нинджа! Той е па помощ, вика! Аз бягам от вас, ти помощ искаш! Нека взема този! Ай, как го пропуснах пак? Това не е честно! Хайде, хайде, чекпоинт, моля ти се, мой си! Прекрасно! Ох, вие! Гадни създания! Много малко, давай да се... Не, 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 не! Кой си ти, бе? Така убихте! Страхотно, елай ти! Елай ти! Не, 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 не! Така, готови, тебе те убих! Трябва да взема този тук чекпоинт. Бързо, бързо, бързо! Трябва да се крия, трябва да се крия, трябва да се крия! Не, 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 не! На адски малко съм! Долу е, долу е, монстър е, долу е! Човек, моя се спъна! Моя се спъна! Не! Изправи се бързо! Ужас! Бягай! Не, човек е моя! Не, точно зад него съм! Така, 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 така. Изкочи. Ето го, ето го. О, мага, стига бе, човек, нека дърни към мой. Паднах! Ох! Брат, тия герои са ги направили толкова, нека дърни. Не, че ни губани, това е чешо за сградата вече. О, не, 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 разкали се от мен. Беше зад сградата човек на пътя и кампаш. Така, бързо. Остават ми 6 чекпоинта. Мога да се справя. Мога да се справя. Така, турбо! Здравей, приятелю! Ти ще умреш! Ти ще умреш! Писта ми да ме стреляш! Най-много кръв ти ми правиш, така че...
Добре е, че се отървах от теб. Взеки този чекпоинт. Само още три. Хайде, хайде. Правя ги. Така, скачаме. Трябва обаче да съм на сградата, че не ми стига за силката. На малко кръв съм, но няма да се предам. Не, мислях. Бягай, трябва да се регенерирам. Горе се качи. Ето. Ух, човек, почти съм мъртъв. Умри. Не. Той ме разиграва. Не. Умикай. Помощ. Това не е честно. Не, чуй так. Бързо зад кофите. Така. Къде? Някой вижда ли го? Добре, готов съм за битка. Ела бе. Някой започва да ме стреля. Този чекпоинт тук е много гаден обаче. На тази сграда. Идвам за теб. Така, кой е тук? Ела, убихме монстърчето. Хайде този във въздуха. И готово! Направи ги! Така, бързо. Сега монстъра е чудовището. Веднъж тира си в своята роля. Монстър винаги е чудовище. Хаштаг монстър е чудовище. Лесно ли ще ти е, а? Я пак. О! Абсолютно. Мале! Много си бърз обаче. Да видим колко ще му е лесничко на монстъра. Така. Но кой гърми там? Отива да се криза за хелт. Еми, какво искаш? Как да се регенна, защо не е хилвави? Монстър е дефектно чудовище. Някъде тук трябва да е... Къде... Той лети! Въй, гадина такава, падна под паркинга. Ето го! Излезе! Бой! Тежък бой! Чакай, давайте. Как да взема то... Не скача му, бе. Ела да ме опиш, бе. Хайде. На малко кръв е, на малко е, не го оставяйте! Да не диша! Бой! Тежък бой! Накъде тръгна да бяга? Зад сградата е. Ние можем ли да отидем до там, я да видим. Не. Да, на нас не ни дава. Еми то това иначе той ще умре много лесно. Виждаш, че ние го разкатахме направо. Само 4-4. О-о-о-о! Така! Един пропуск! Тежък бой, тук е! Ето виж, моя неща да скочи. Така, ти се забиваш в сграда и те пък не ще да скача. Ти лагваш. Къде отиде, бе? Къде е тази гад? Някъде тук го видях последно. Горе! Не! Турбо замина! Така, регеннал се вече, което не е много добре. Охо, видях го! Бой! What? Телепорт, мръсен! Върни се! Ще умреш! Умира на малко е! Горете го! Това че съм на малко, значи ще умирам. Умираш. Я да видим сега. Къде отиде, бе? Той слезе зад паркинга. Не го виждам. Аз дойдох до тук и него го няма. Май се прецаках. Аз не мога да скочи, човек. Дори прах ти като монстър, бе. До мене. Паркинг. Идвам, помагам. Бързо. Те горе на паркинга има някой. Да. Къде е този? Горе на сградата. Ето го, до мене! Така. Да, за се стък. Много ще малко. Още два чекпоинта му остават. Един вече, не знаем къде, направи го. Така, започвам да събирам чекпоинтите. Бързо. Ух, няма да си хъбъл от кръвта тук. Между другото, аз по едно време тичах към бензиностанцията, надявайки се някой от вас да се сети да гръмне. Така, все още не са ме видяли. Ето сега вече започнаха да ме стрелят май. Бързо. Някой вижда ли го? Леле, прескочих го, това не е хубаво. Ето го. Така, бързо. Айде бе, вземи го! Пропуснах 100 пъти. Леле, много високо пък сега. Не мога да разбера колко леко трябва да натисна, за да скоча.
Имам идея. Нямаш идея, Стой без идеи. Така, вече събрах 6. Този път ще се справя дори може би по-добре. Зигзаг. Ей, тия във въздуха са трудни. Не! Чакай бе, не трябваше ли само веднъж да го ползваш? Нали само един има право да го ползва, не веднъж. Е, да, но... Бате, сега ще те пръсна. Може ли да не съм аз тази цигания? Не, точно ти трябва да си, На лов за гадни миризливи чудовища, ето го. Ела тука, ела. Искам те по земя. Да лежиш, да квичиш. Къде се разбяга, бе? А? Оцелих го. Уи, къде е литна? Папагал мръсен. Пак е монстра, бе. Слез долу. Ето го. Слиза. Точно така ти искам. Ела, бе. Ела да ме удариш. Давай. Монстре. Ела да се пием. Къде бягаш? Той събра 9 чекпоинта толкова бързо. Да се качи се горе на оная купа. Мисля, че там не е. Ох! Скарам я къла. Да се качи се на кулата. Тази твоята кула. Да. Защото той там трябва задължително да дойде. Едно RPG директно в главата ще свърши работа. Идва! Връща се! Така! Колкото да не му се иска. Той не знам на къде тръгва. По-скоро към вас ще дойде. Така. Помагам ви! Пропуснах го! Беше последното. Аз на турбо го взех първи, защото знам, че там кампи там. Гад! Гледай го как танцува! Първият път успях. Вторият обаче бях много тежко взривен. Монстърът успя да се измъкне 2 пъти, за което му казвам браво. А ако на вас клип път ви е харесал, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по едно коментарче и да се абонирате за моят канал, за да мислите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!